Каква е основната причина стоките да стават все по-некачествени и по-некачествени с времето? Да. Защо храните стават все повече и все по-евтини, да, хората пък стават все по-болни според теб? Добре, защо си мислиш, че сега ще се случи това нещо и че хората ще започнат да виждат този проблем и ще можат да се правят абонамент както за телефона, така и за храната, да речем? Здравейте, лъвове! В днешното видео ще поговорим за това какво е качествена храна и ще поговорим конкретно за бизнеса с храни в България. На гости отново ми е Ангел Тодоров. Здрасти, Ачка. Здрасти, Цо. Тъй като забелязах, че подкастите с Ивайло от Храна от село са изключително гледане, хората много живо се интересуват от това да получат качествена храна. Също така виждам, че неговия бизнес е доста добре структуриран, той процъфтява, хорят много хора, когато той прави събиране. Запали доста хора през последните няколко месеца, в които комуникираме с него, също да се занимават с правилно земеделие. Да. И оттам се породиха някои въпроси, които желая да обсъдим в днешното видео, а именно защо дефиницията за храна, качествена храна, някак си се променя с времето. И оттам идва и първият ми въпрос, защо понякога продуктите ги наричаме био, друг път еко, някои храни почват да се наричат супер храни. От него знам, че био нищо не означава, т.е. то може да е био и да е вредно. Може ли това да е така, да го обсъдим като първа точка, да започнем от това, защо изобщо дефиницията за храна са променя толкова често и какво всъщност е истински качествената храна? Виж, аз само да почна с това, че нали, не съм някакъв супер голям специалист по храни, но да кажем, че имам отношение и като потребител, и като човек, който занимава с бизнес от много време. Аз съм сблъсквал с много видове бизнеси, свързани с храните. С някои съм участвал, в някои съм ги консултирал, някои просто съм ги наблюдавал. И това, което ясно се вижда, че от много-много години, поне от 30-те на години, бизнесът с храната е силно индустриализиран. Това не е ясно, че някой го обясняваме. И оттам, в момента, лека по лека, така се променя начинът на създаване и дистрибутиране на храна. И така се променя поведението на самите потребители, че той е като магиосен кръг. Потребителя иска все по-разнообразни неща, във все по-малки количества си купува и когато иска. И това води до там, че пък производителите трябва да правят все по-некачествени продукти на все по-ниска себестойност. И оттам става така, че съответно все повече производители се нарояват, които правят некачествена храна, и всички почват да печелят по-малко и оттам храната пък почва да става все по-скъпа в магазините. И това е едно магиосен кръг. На края на деня средностатистическия градски потребител купува абсолютно некачествен продукт на доста висока цена. Нали, на рафт някъде в някой магазин. И оттам се налага, тя някой път са просто понятия, като супер храна. Това няма никаква дефиниция. Не просто понятие такова. По някой път са подкрепени с някаква държавна регулация, както е био, да речем. Там е някаква държавна регулация. Или български държавен стандарт. Примерно, да, или БДС. И това са някакви такива неща, които са изцяло уж в посоката на качеството, реално обаче всъщност са техника за продажба на некачествена храна. Това е истината. А каква е основната причина стоките да стават все по-некачествени и по-некачествени с времето? Причината е, че сме забравили ние като първо и ние като потребители, пък и тези, които производителите и търговци сме забравили как всъщност се създава храна. Храната, Цецо, не сме си говорили това с тебе, тя се създава на годишна база. Тя не се създава в сряда в 11.39, когато аз вляза в магазина и си купя 200 грама сирене, или 1 литър мляко, или 1 килограм домати. Производството на храна е такъв целогодишен процес. Без значение да гледаш домати, да гледаш яйца, създаваш яйца, дали млечни продукти, все тая, нали? Всеки животновод и земеделец си планира работа на годишна база и той произвежда на годишна база. От декар било, от крава, от овца, от кокошка, той произвежда на годишна база. И съответно, за да може един производител да създава качествена храна, без да прави компромиси, той трябва да може да планира на годишна база. Обаче повечето производители, те планират на годишна база, но не планират да продават на крайния клиент, а планът да продават на някакви междинни звена. Магазината мрежа, нали, някоя верига или така нататък. Съответно пък веригата, тъй като тя не продава на клиента на годишна база, а продава на бройка, тя натиска търговеца в цена, производителя в цената. Нали, защото тя не може да е сигурна, че неговата стока ще се продаде в определено количество и съответно не може да му гарантира висока цена. И оттам става магиосен кръг. Ключа, това нещо се отключи, е потребителите да почват да пазаруват на годишна база. Знам как звучи това в момента за средностатистическия, нали, човек, но само замислете, нали, вашите баби и дядовци, прабаби и прадядовци как са консумирали храна. Те си правят консерви за цяла година, правят си, нали,
земна за цяла година, градината се гледат, нали, мисъл, произвеждат в контекста на целогодишното отглеждане на, на растения и животни се разглежда градината, в контекста на целогодишното отглеждане се поддържат там овцете и кравите, нали така? Овцата не може да се грижи за нея само когато дава мляко. Тя не дава мляко целогодишно. Трябва да я храниш и да се занимаваш с нея и когато не дава мляко. И когато дава мляко, разбираш ли? Тоест също с прасето храниш го цяла година, накрая го колиш, правиш го на каквото го правиш и ги консервираш нещата. Точно така. Така че това е една от причините. Потребителите, сега как е тръгнало и защо е тръгнало така, това е някаква друга тема, но в момента е така. В момента масовия потребител въобще го няма това мислене, че за да може да купи мляко, да речем краве мляко или овче мляко, трябва една година някой да издържа някаква крава. Без значението е колко мляко. Ще купи кравата цяла целогодишно да яде храна. Добре. И да бъде здрава. Нали, тоест, разбираш ли? Е, това трябва да се върне хората да почнат да се сещат, че всъщност храна трябва да се планира на целогодишна база. Между другото, аз съм се опитвал много пъти да... Защото те имат всички проблеми, между другото. На този проблем не е само при потребителите. Те, при тях е ясно, при нас, нали, е ясно, че потребяваме по-некачествена храна, по-висока цена, но проблема е в търговските вериги. Те също не са цъфнали вързали. И стават си е по-зле от година на година. Защото и за тях не работи този процес много добре. Оттам пък не са цъфнали вързали производителите. Защото разбира се пренася по веригата този проблем. Всички са зле, обаче никой не тръгва в правилната посока да работи, защото просто е по-трудно. Добре, защо си мислиш, че сега ще се случи това нещо и че хората ще започнат да виждат този проблем и ще може да се правят абонамент както за телефона, така и за храната, да речем. Аз кога да го виждам, то е ясно, че... Който го е... Защото има все пак някакви бели лястовици на пазара, който това го е предложил под някаква форма, винаги е сработвало. Тоест има търсене, но няма предлагане. Точно така. Значи виж, за един средностатистически човек, особено за семейните хора, които... Нали, те семейният човек, който има деца, особено малки, той е по-скоро... Си стои вкъщи, нали, смисъл, рядко излиза, нали, вечер се превръща у вас, защото деца имаш, къде ходиш. Той си стои по-често вкъщи, яде в къщи и той не може много често да яде каквото и да е, защото има деца, нали, смисъл, трябва да ги изхранва. Имам преди, че космеасите, ще едем каквото има, примерно, днес, няма толкова фатално. Но когато има семейство с деца, ти трябва да се грижиш цялостно за това изхранване на семейството. И всъщност, отделно хората, които имат семейства, нали, визирам тях, защото са най-добрите клиенти на такъв тип продукти, най-логичните клиенти, първи клиенти. Те също така поддържат и на качеството заради децата. И за тях е огромно облегчение, ако някой просто им предложи абонамент на услуга. Знам по себе си, разбираш ли. Колко пъти... Аз съм много добър доставчик на месо, да е жив и здрав, той ме гледа от време на време. Нали? Много такъв спасични животни. Не знам вече колко, може поне 2 години сме му клиенти. 2 години се опитвам да му кажа, моля ти са, всеки месец или всеки 2 седмици ми носи каквото ти решиш месо. Аз даже нямам претенции, разбираш ми са, каквото ти донесе. А той знае какво количество ти трябва, само да го донесе. Да. Добре. И ако не му се обаря, сега няма да донесе пак. Не мога да не мога да не се сетя за този въпрос и трябва да ти го задам. Добре. Смяташ, че бъдещето е в абонаментните. 100%. Годишно. Тогава ще има ли търговски процес? Консултативно, който да продава на тези хора тази храна. Тоест, някой да ги информира какво получават, защо го получават. Много хубав въпрос. Защо е 100% е вързано? Защото в момента, като няма истински търговски процес в храните, а има просто производители и верига магазини, които дистрибутират, хората са обречени да вярват на маркетинга и рекламата. Точно така. Маркетинга и рекламата практически никога не са експерти, или почти не го е съден, почти никога не са експерти в продукта. Тотално почти никога не са експерти във връзката на здравето на клиента и продукта. Почти никога. Те дори да са експерти, това не го ползват. Да, казвам, ако няма предимство този продукт. То още така. И съответно пък абсолютно никога, нали, не го ползват при рекламата, защото това не ги интересува. Тя ги интересуват продажби, защото това е работата на хората. Точно така. В момента реално комуникацията между клиента и производителя са поели някакви маркетингови звена, които нямат пряк интерес към дългосрочна работа с този клиент. Дори само защото въпросният маркетинг специалист, който е на работа в еди коя си търговска марка продукти, утре може да не работи там. Нали, те се местят, отива в другата марка и там почва... Маржа е по-голям и той... и той трябва да дърпа клиентите вече от първата на втората марка. Той е някакъв пълен абсурд. Той не се ли замисляш колко е безумно? Не знам, аз не ги следя така прецизно, но според мен на годишна база в големи търговски вериги се появяват поне 2-3-4 големи марки. За храни, първо за млечни продукти, за сирене, за кисело мляко. Не се забравя, постоянно се появяват лютеници,
Добре. И къде отзаря етикета да ги произвежда не същи хора. То дори самите вериги се правят собствени марки, да. И отзаря ги произвежда, аз даже знам един така вътрешен разговор между един от най-големите производители в Европа на кисело мляко, търговски представител, и една голяма търговска верига, където търговската верига казват: искаме да произведете за нас на цена от толкова пари. Толкова пари трябва да струва за нас. Да. И търговеца казва: да, ама ни дори да успеем да направим на тая цена това, то вътре няма да има мляко. Да, говорим тук за кисело мляко. Да. Няма да има мляко. И те казват: няма никакво значение. Точка. За нас е важно да има кофичка с продукт, който има вкуса на мляко. Да го регистрираме като да, кисело мляко. И после четеш марка Ери коя си, произведена от Ери кой си производител, който е ясно, че той просто сменя етикета. Точка. Ребрандира го. Виж, и оттам идва и съответно, когато най-накрая някой, защото казвам най-накрая, защото виж, аз от години, поне от може би даже не 10, ама 7-8 години, защото за първи път спомням една, едни хора се бяха опитали да направят такъв, нали, тогава сега се появяват тия по бизнес за натурални, естествени храни, това движение да тръгна някъде пред 10 години в България, и аз съм бил консултант на някакви такива фирми, всички се провалиха, защото всички се провалиха, заради липсата на търговски процес и дългосрочна работа с клиента. От ден едно, от преди 8 години им говоря, едно и също нещо. Трябва да се направи абонаментна услуга. Трябва да се направи абонаментна услуга. Трябва да се направи абонаментна услуга. Нали? Това е единственото решение, това е най-лесното решение, това се търси от клиента. Просто клиента, обаче да го направиш, това имаш истински търговци, не подавач на щайги. Нали, знаеш как е, както примерно при нас. И в момента ще видим, нали, какво ще стане, но на финалната права сме. Ние преди 4 години почваме с един приятел, такъв един проект, нали? Който иска историческа си храни, той тогава обаче по една друга причина, живота му тръгна в друга посока и не успя да го продължим заедно. И аз не бях намерил кой да движи търговската част. Точно тая, за която говорим в момента. Сега може би от юни месец ще се появи вече такъв, нали, човек, който ми помага. Иначе, в моите очи елементарно, нали, ти виждаш как работи първо при нас в БОК. Работи много добре, нали така? И се е по-добре работи. Така, това с консултативната продажба, дългосрочна работа с клиентите, сферата на образование се работи прекрасно. И няма ли логика, Цесо, при условие, че храната е доста по-основно нещо, да работи успешно и в храните? Нали, не е ли логично да работи? Хора да дават редовно пари за храна, смисъл всеки месец дават по немалка суми. И ти просто си там, решаваш му проблема, защото когато е абонамент, тогава става възможното е да получи топ качество на съвсем нормална цена. Тук е момента да ти кажа, че е време да обявим това, че ние не приемаме нови търговци от известно време, да. Но сме на прага да приключим специална програма, платена програма. 6 месечна платена. Ние ни плащаме, който иска да се запише плаща, нека да не го разберат хората погрешно. Платена програма на това да станем търговец в БОК. Как да станем търговец в БОК, да. Която е 6 месеца, която може би ще включва и някакви други продукти като курсове. Няма значение, да. Въпросът е, че искаме да се станем професионална организация. За да можем първо ние да решим проблема с кадрите и второ да дадем на хората възможността да продават продукти, които наистина не са с някакъв стикер, който подвежда хората, а реално помага на хората. И да изкарват добри пари. Да. Ако искате да се включите в тази програма, моля, използвайте първия линк в описанието на това видео и сега е момента да коментирате. Вие бихте ли се взели абонамент за хранителни продукти? Напишете, бих се взел абонамент или не бих се взел в коментарите, за да видим дали в крайна сметка твърдението на Ачката е вярно, да. И дали хората, тъй като може да има хора, които не искат, въпреки че съм убеден, че зрителите няма нито един човек в момента, който да няма мобилен телефон с абонамент. И то двугодишен, даже не едногодишен. Виж човек, това 100% ще работи. Нали? Аз като клиент, нали, такъв средностатистически клиент, няма как да не разбира се, аз не казвам, ще работи за всичко, за всички продукти, които един човек потребява, но е съвсем нормално за храната човек да си има консултант. Това е нормално. Сега. Да, който имаш доверие, че като ти кажеш, виж, ей тая лютеница наистина е лютеница. Съдържа това и това и наистина го съдържа. Скоро слушах един подкаст на известен български бизнесмен, който сяда с друг известен бизнесмен и започват да си говорят как един е изхарчил 9 милиона за продукт, който не дава на децата си за реклама, другия е изхарчил пък 15 милиона и той казва от юлта си, аз не давам от тоя рето го промотирам. Ти си абсолютно прав, че по-голямата част от хората, които правят рекламата на такива продукти, тях не ги интересува продукта. Те хващат ползите от продукта, т.е. намират това, което му липсва вътре като вредни съставки и това го промотират
Няма никакво значение дали това нещо има вредни неща, как се отразява на хората в дългосрочен план. Тя ги интересува само финансовото измерение, каква е печалбата. Все пак за щастие има и хора, които искат да правят реклама на полезни неща. И ние ги търсим такива хора. Тук ще пусна и още едно. Ако случайно сте част от хората, които гледат образователните продукти на Българска образователна кибернетика и смятате, че може да допринесете с маркетинга на компанията, търсим хора, които искат да се научат на маркетинг, дори не е нужно да са на някакво високо ниво. Ние все пак имаме късмета, сме образователна компания и имаме метод, чрез който ние можем да ви образоваме, т.е. да ви помогнем, вие да захапите и да започнете да правите нещата, но условието е вие да сте клиенти на компанията и да разбирате от продуктите на компанията. Само да кажем, важно при маркетинга. Хората да не го разглеждат сега, че трябва да станат клиенти, за да, нали, да не е така, приятели. Идеята е, да има предвид, наистина да разбирате какво правим и да... Да разбират смисъла на компанията, да виждат смисъл. Да виждат смисъл, да. Защото да продаваш просто поредния продукт, защото е по-червен от други, аз не виждам смисъл. Еми, да. Такова е само, ти кажа за този пример, дето дареш, нали, този известен случай е този. Ключа, защото тия хора двамата след това се отделиха, аз ги знам от едно време, и направиха свой бранд, който, нали, се предполагаше, че е по-добър продукт такъв. Качествен. Да, който, нали, той наистина беше по-добър и по-качествен в сравнение с тия, които те преди това продаваха, но отново тръгнаха да го дистрибутират индустриално. А то това е ключа. Заставаш на рафта до другите и трябва да стееш на цена. Точно така. И ти пак си... Нищо не променя. Защото това да произведеш качествен продукт всъщност не е трудно. Проблема е да намериш дългосрочния клиент за този продукт. Защото качеството, приятели, иска дългосрочна консумация. Нали, ти за да направиш... Давам пример. Примерно за да отгледаш... Примерно за продукта... Пчела на меда напита, знаеш, че това ми е на мене слабо място, нали? Много се интересувам от тези неща. Съответно, за да може това да се случи, наистина да имаме хубав продукт пчела на меда напита, ние трябва първо да имаме генетично правилни пчели. Това е много трудно в нашия децето. Трябва да имаме правилното място, т.е. само билки диворастящи растения. Никакви такива слънчогледи, рапици, други тъпоти, нали? И вчера на един правил ме разправя, че на съседа му пчелите били много агресивни. И му казва, защото толкова хапят твоите пчели, не мога да се изкуси левато, и ми щот, вика, едат рапица, пък те пръскат с химикали, те се побъркват, вика, и стават агресивни. Нали? Така че след това трябва самата пчела напита да е изцяло на див градеж. Разбираш ли, след това трябва и тогава и чак накрая ти получаваш някакъв продукт, който е много по-скъп от ефтинжостите на пазара, естествено. Обаче няма нищо общо с уния, дето глюкоза с захар, нали, глюкозно-фруктозен сироп, дето го продават за мед на другите пчелари. Ти имаш истински полезен за здравето продукт. Истината е, че когато ти ми дари от твоите яйца, е съвсем скоро ме донес, при няколко дни във Варна две кори, аз тъкмо бяха останали няколко от предните, които се сварих, и сварих от твоите, защото имам определено количество. Да. И в момента, в който си довърших купешките и започнах да имам от твоите, имат коренна разлика в вкуса и в аромата. То просто когато едно животно го храниш по естествен път, то обикаля по една поляна, няма нищо общо. И много се зарадвах сега на последната семейна сбирка в Обена Салбари. Един човек и каза, мисля, че 1500 кокошки взимав сега. Вдъхновен от това, което говорим, и каза, скоро ще получите по еконт, ще получите подарък яйца. Дали? Благодаря за което. Това защо го казвам? Защото в крайна сметка рано или късно човек осъзнава, че не количеството прави качеството. Точно. И тук едва и следващия ми въпрос. Да. Защо храните стават все повече хората, и все по-ефтини, хората пък стават все по-болни според теб? Ами виж, то е вързано с това, което говорим до момента, защото се е загубил някъде по пътя на тая индустриализация, се е загубил смисъл на храненето. Защото смисъл на храненето, нали, то не е удоволствието, цецо. Това не е смисъл на храненето. Смисъл на храненето да бъдеш здрав и функционален. Той смисъл на живота не е щастието и благото сега да се натъпчим, но пък хората го търсят в това. Да, но това е друга тема. Нали? Тоест ти питаш защо става така. Защото има едно такова повличане на крак в една посока, нали, че храната е по-скоро средство за удоволствие, а не толкова и по-скоро... Нали, някакси средство за печалба също така, нали, удоволствие и печалба, и въобще няма чак такова голямо значение как да се отразява на здраве. Това си е сега проблем друг, който се решава по някакъв друг начин, може би от медицината или от фармацията. И оттам се стига до този парадокс, че хората, които се занимават с производство или дистрибуция на хранителни продукти, много рядко имат експертиза в здравето. А според мен то е невъзможно.
да си наистина в бизнеса с храните, без да разбираш от здраве, то няма как, разбираш ли. Аз това го обяснявам на нашите предприемачи, които са тръгнат в земеделието или в пчеларството, има доста такива сецата. Викам, виж, човек, ти трябва да разбираш от здраве, здравеопазване. Затова първо на пчеларите им казвам, че ти не можеш да станеш истински пчелар, ако не разбираш от апитерапия и билкарство. Няма как, разбираш ли. Ко продаваш всъщност фруктозно-глюкозен сироп, ти продаваш, ако не разбираш какъв продукт произвеждаш и за какво служи реално, ако си мислиш, че служи само да подслаждане на чая. А, така е, да смажа филета с маслото, нали, така за кеф, то ти просто нищо не правиш. И оттам това, ако иска да довърши, само че още малко да го разширя, е, че когато един производител наистина знае какво прави, иска да го прави добре в храната, той не може да мисли краткосрочно, защото пчелин истински се създава десетилетия. Истинска стадо овце се създава десетилетия. Истинска градина с натурални зеленчуци се създава десетилетия. Истинска овощна градина с натурални овочки се създава десетилетия. Разбираш ли? Едно време било така. Ти си правиш градината за тебе, за твоите деца, за внуците, нали, принципа на родовите имения. Хората за това не са живели на едно също място. Те си правят, ти съдиш една ябълка, ти ще ядеш малко от нея, аз съм твой син, ще ям повече от нея, внука ще ли още повече, аз посъдя една круша, другия е някакъв орех. И той цялото нещо се развива, нали, с десетилетия. И това, докато не се върне в мисленето на потребителя, няма как да имаме качествена храна. А тук аз не мисля, че това е функция на потребителя, нали, сам да си го върне това мислене, а аз мисля, че това е функция на търговците. Защото те са медиатора, нали, те са връзката между производството и между клиент. Разбира се, че им производител може да бъде и добър търговец, т.е. сам да го направи това нещо, но много от тях може би не могат. В случай те са производители, а не търговци, няма то това проблем. Е кусана. Да, няма проблем, но искам да кажа, че това е ключа според мен. Правилни търговци, които са добри хора, нали, виждат смисъл в това нещо, да застанат между хората, които искат да произведат качествена храна и ти гарантирам, че ще бъдат много. Е, сега Ивайло го доказва, е така за тук храна от село. Ма те на стотици хора при него да се обучават на живо, бе. Аз гледах клипчета. Да. Стотици, хиляди са в платформата. Заради Боба е. Готви Боб. Да. Хиляди са в платформата, му разбираш, т.е. очевидно нямаме проблем с желанието на хората да произвеждат качествена храна. Той самим беше звъннал преди много време, викаш, моля се, обхващай ги, викаш, аз ги науча да произвеждат качествена храна, ма те не могат да я продават. Нали, така че който между другото в момента кара, нали, такъв тип курсове и при Вайло или някъде другаде за производство на храна, просто трябва да знае, че ние сме на разположение да го научим как после да я продава. Да се създаде търговски процес, дългосрочна работа с клиентите, защото не е само да направиш доматите и после чуеш какво правиш. Точно така, трябва да съществуват и двете звена, но да. Ето тук маркетинга пак пречи. Как според теб се отразява този лош маркетинг дори и в самите заведения? Сядаш да обядваш, идва сервитьора на по-добрите заведения. За щастие, при повечето няма добро обслужване, да. Но там, където са наистина добри, ти буквално прияждаш с буковци. Те започват още една напитка да ви предложа ли такова газирано, искате първо ли един десерт, искате ли това, онова. И в един момент маркетинга е наложил на човека, то дори и менюто е структурално така, че ти като седнеш, един вид, аз скоро съм на диета, знаеш там покрай програмата с Христо Минев, която я правя, ако седна в едно заведение, имат обедно меню, и да кажем в обедното меню има пилешко, телешко, агнешко, там 2-3 вида месо, и аз кажа, искам да кажем две риби или паржола с риба, без предястие и без десерт, те ме гледат, сякаш съм извънземен. И започват, няма ли да си взимете една салата, ма няма ли да изпиете едно айранче, ама искате ли едно десертче. Тоест, много е странно човек да седни и да еде една порция или две порции, това, което му трябва на организма, но няма никакъв проблем, ако си поръчам някъде сам, цаца с бира и пържени картофи с сирене, т.е. пържени картофи с риба едновременно пържена, никакъв проблем, въобще няма да им направя впечатление. Обаче, ако искам да изям две паржоли, голям проблем. Тоест, самия маркетинг е насочен, и менюто е структурално така, че човек да изяде предястието, ястието, десерта, алкохола. Какъв е въпросът, че не мога да... Това не обърква ли хората да си мислят, че трябва да консумират много и различни видове храна в големи количества? Той не мога да се прехвърля отговорността върху ресторантьорите или някакви маркетолози. Тук вече, нали, смисъл такъв, клиента носи отговорност сам за себе си. Ама той клиента няма избор. Има. Има избор клиента. Винаги има избор клиента. Не трябва пак да демонизираме, нали, тя системата. Нали, не е от то, който е баницата, то, който му е дава. Първо, клиента си е негова работа, какво си поръча в ресторанта и какво си купи в магазина. Нали така?
Второ, клиента въобще не е задължен да ползва ресторанти и магазини. Повечето нямате сбор. Не, не е така. В момента ли са предлагане? Съгласен съм, че... Аз самията чакам 270 минути и шейца. Виж, защото нямам откъде да си купя. Съгласен съм, че липсва предлагане, но това не означава, че няма избор. Означава, че по-скоро е труден този избор. Труден. Не казвам, че мога да казвам, че няма избор, защото не е точно така. И съответно, пък специално това с ресторантите, честно да ти кажа, аз отдавна не го... Виждам, че това с ресторантите е стало навик на хората, но аз много рядко ходя на ресторант. И не го разбирам много. Това с ходенето на ресторант. Нали? Смисъл като... Защото няма... Нали, ако е... Ходиш един път на два месеца, аз не мисля, че това ще се отрази, кой знае колко. Ако всеки ден на ресторант, това за мен е странно. Първо, защото повече хора, според мен, нямат финансова възможност да ходят на ресторант, а ходят. Тоест, ако се направят един финансов план, ще установят, че огромен процент от парите им се минават по някакви ресторанти. Второ, храната там със сигурност не е най-добрата за тях. Без значение, по принцип не е най-добрата за тях. Аз не мога да разбера, според мен, много добър навик е човек да се храни от дома. Това е много добър навик. Много добър навик е да си носи храна от къщи. Първо на работа, ако ходи така. Това е много добър навик. И според мен трябва в тази посока да тръгнат хората, а не ходят по ресторанти. За какво? Така е, да. Нали, ресторанта би следвало да бъде някакъв специален повод, примерно, наистина да лиш някъде, където така, нали, могат да ти предложат нещо наистина интересно, уникално, а не всеки ден да ядеш на ресторант. Защото имало обедно меню. Това не го разбирам, казвам ти. Повече хора, и аз съм го виждал в кариерата си на финансов консултант. Повечето хора нямат пари за ресторантите, които посещават. Нямат, те нямат такива средства. Нали, един финансов план да се направят, една отчетност да почнат да си водят, ще видят. Аз на времето бях такъв човек, взех да си правя отчетност, видях за какво става въпрос, взех да си нося кафе и храна и вода от къщи, вместо да скупувам навън. Супер много по пари взех да спестявам и взех да се храня много по-качествено. Така че нека да нямат съвсем избор, това нали исках да кажа. Иначе, особено ако живееш в града, като продуктова гама от магазини си прав, че е по-трудно, не е невъзможно, но е по-трудно. И, аз, както казах, от години се опитвам да го въведа този модел. Може би сега ще успеем да създадем компания, която да изцяло да продава на този принцип. Да, сигурен съм, че ще успеем. Факта, че всички казват, че това няма да стане, на кой споделя, показва, че това със сигурност ще стане. Не, то 100% ще стане. Ще видиш, че всички бъркат. То е съвсем просто. Те хората, които са семейни нагледат, просто да замислят, ако има някой, на който не са могат да ръчат, да им дава на месечна база основните хранителни продукти, да им ги осигурява на някаква средностатическа нормална цена. Кой няма да искаме човек? Носят го у вас. Проверено е, топ е, децата ядат нормални неща. Не го мислиш. Истината е, че аз самия преди да започна да си купувам от храна от село, бях малко предубеден. Първо започнаха някакви хора така, доброжелатели, които никога не са опитвали това, за което говорим. То най-често тези, които са против нещо, са хора, които не са го опитали. Това най-често се случва. Да. Те, които най-така злословие, те въобще не са тествали. И започнаха. Ти знаеш ли, че там домата е един лев по-скъп, кой нормален ще го прати в кашон, то ще се развали в кашона. И в следващия момент аз ги питам, ви как мислите, че по принцип ги транспортират до магазина, как то отива в реалната верига, то не отива ли в кашон. Да. Нали? Ама то, сега там ти знаеш какво ще пратят, то е друго да си го избереш. Викам, дай, ама квафа е да, ако аз имам една цяла голяма касета с всичките ГМО домати и трябва да си избера домат. Тя цялата касета е с... Давай. Те са вика, нали, избери се от тези развалени яйца, най-доброто е. После. Ама то ангажимент ти трябва да ходиш да поръчваш, всъщност на мен ми е много по-лесно да ми ги доставят до най-близкия офис. Да. В пъти по-лесно ми. Нали? И те, между другото, и те нямат абонамент, само да ти кажа. И да. Ивайло не иска абонамент, защото хората са сърдели. Що си, той си е прав, Ивайло, обаче Ивайло има партньори, той не е сам в тази платформа, да. Нали? Които имат абонамент и много добре работа. Ще стане работа. Той има право да си изгради негов си модел. Аз вярвам в абонаментите. Според мен показателя е, че нещата се получават чудесно. Че те дори, даже в момента, те пропускат да ми пишат, че има храна. Преди ми пишаха постоянно, сега или няма, или не ми пишат изобщо. Ами то просто желаеш да са повече, най-вероятно, отколкото има. Когато предлагането е по-малко от търсенето, това е рядък феномен, как се казва? Син океан. Да, син океан. И когато е син океан, всичко е... Да, качествената храна 100% е син океан. Правен търговски процес, качествената храна също е син океан. И между другото, когато има абонаменти, тогава е това, защото това е вид проблем. Ти си редовен стар клиент. И първо могат да пропуснат в момента, защото не стига стока. Докато ако ти имаш годишен абонамент, те не могат вече да пропуснат. Разбираш, ти си платил.
И тогава тия, които идват новите, застават на опашката. И тогава... Да, иначе приоритета е дойде един малко по-близък или пак нов искам да отдам. Просто в момента е там, да речем, на място, измоли се, нали? Докато ти като имаш абонамент, няма как. И съответно, когато имаш абонамент, тогава ти кажеш, виж, ето идват желаещи, кажеш, иска да се направи. Ти кажеш, добре, нали, даваш капаро. 20% от годишния абонамент за следващата година ще планираме. И вече, това вече го връзваш като клиент, защото иначе всеки мога да каже, искам. Ако значи искаш. Нали, аз да ти произведа въпросите домати или въпросното ксирене, аз трябва да сложа нова оранжерия, нали, защото нямам, нали, за тебе примерно, трябва да увелича оранжериите, това означава да купя може би земя, означава, ако ще гледам овце, означава да си увелича кошарата, да си наема още хора да доят и да произвеждат, нали, да се разширя мандрата. Тоест аз трябвам сигурност, че, нали, утре ти няма да кажеш не искам. И когато продукта е топ и се развива на абонаментите, тогава ти можеш да го разширяваш. Както Илон Мъск, като пусна третата Тесла, мисля, че беше. Той първо беше спортна кола, после лимузина, накрая една така нормална кола пусна. И защото нямаше производство, бе, виж, даваш $1000 и ти заставаш на списъка. И за една седмица продаде за 1,5 милиарда автомобили. Най-оборотният продукт ever, нали, произвежда някога. Също не е произвежда някога, преди производство. При производство, да, имам първи, че... Капаро. Да, капаро. Ти смятай, и това е нещо съвсем нормално, ако ти продаваш уникално, нали, ако продаваш качествена храна, неминуемо ще стигнеш до този момент, ако е на всичко нормално, разбира се, имам пред, нали, продуктите, цената и така натък, ти неминуемо стигаш до този момент, в който нямаш капацитет, защото качествената храна има и друга особеност, тя не може лесно да се увеличава. Ето, Ивайло ти е казвал, мисля, че в подкаст ти го каза, той като купува земя, защото той купува земеделска земя, нали, за да се разширява стопанството. Той 2-3 години не може да я ползва. Той я купува, почва да я подхранва, защото тя е изтощена от разни индустриални култури. Тоест, той сега купи земята, ще бъде после 2 или след 3 години. Ние ще идем домата след 34 години от тази земя. Така е с животновълството. Ти, когато имаш неиндустриални породи, които са единствените смислени породи, на когато говорим за, примерно, за храна, ти не можеш да кажеш, ще си внеса от САЩ или от някакво ГМО там, лаборатория. Той не работи така, разбираш се, сър. Той просто ти трябва да ги произведеш по естествен път. А то това е процес, защото няма време. Едно стадо овце, от 1000 овце, да го направиш 10 000 овце, те ще минат 10 години минимум. Разбираш ли? Тоест няма как. До година имаме клиенти, давай да откъде да купим суровина и да произведем. Примерно сирене от каракачанска овца. То е невъзможно, разбираш ли? И затова не трябва да дългосрочно отношение с клиента и това е 100% работещ модел. И за двете страни. Всъщност в дългосрочен план аз мисля, че ще почнат да се качват цените, които са индустриалните на продуктите. Тоест те сега се качват, но ще продължат да се качват, защото ето Ивайло е живия пример. Той казва за моите растения няма нужда от допълнително отопление, да, защото те са здрави, понеже растат в правилната среда. Точка, да. Следователно той спестява от електричество, което за бизнеса е много скъпо. Той спестява от препарати, тъй като те са здрави и не ги ядяли насекомите. Точно така, да. И в един момент се оказва, той се спестява от семена, защото той не ги купува, той си ги произвежда. Да, бе, той се затвори от скъла. И в един момент се оказва, че ти като махнеш най-големите разходи, те най-големите разходи са, да, точно, те са тор, те са пестицид, те са отопление, в един момент се оказва, че той може да си позволи да продава на цената от магазина, без по никакъв начин да го бърка и дори ще е на доста по-голяма печалба, да, тъй като в магазина се натискат и други. Домат от тук, от там, от там. И в един момент се оказва, че веригата голямата казва ми, ако не ги докараш, той лично ми е споделял краста ви с цена 11 сутинки на килограм, ние няма ти ги изкупим. Да. Да, бе, и ти се принуден да се щупиш от всякъде. Да, и освен това си антикрехък. Къде стане някаква тегава история от типа на някакви болести, суша, някакъв друг проблем, право, липса на торове и така натък или на пестициди, ти всъщност си устойчив, защото ти можеш да произведеш без тия неща. Друга всички други, да, кого няма, това са чао. Той си вари водата от почвата, да, и се полива и това е. Да, така че 100% това е по-работещия модел, ключа е търговския процес. Да има добър търговски процес, дългосрочно, който да разглежда клиент дългосрочно. Това е много важно. И лека по лека да се напасват, нали? Тоест, аз не казвам, че такъв процес, като се създаде, той ще се върши от първия ден, нали? Аз не мисля, че исторически храни, сега като го почнем юни-юли, нали, ще бъде. Но просто ти като работиш дългосрочно с хората, е съвсем друго, ти вече напасваш, докато стигнеш до правилния модел, как точно да работи. Ей, сега наскоро, първо за транспортирането на деца ми направи голямо впечатление, не бях виждал никога. Мислял съм си, че може би е добра идея някой да направи, но не знаех, че има направене. Прени приятели бях и те си купуват там от един човек, дето пасочно такива свободни кокошки гледа. И видях за първи път
пластмасов амбалаж за яйца. Кутия, която си е като тия хартиените, ето стандартните, пластмасова кутия, отгоре с капак. За многократна употреба. А, така. Аз съм виждал такива преди 100 години. Те от много време ги има, просто са рядкост, може би. То е супер логично, защото... От много време не съм виждал, всъщност. Да, не, то е супер логично, защото, нали... То е лесно да направиш пластмасова кутия, няма да е скъпа. Въпросът е, че явно, защото всички гледат клиентите, нали, еднократно, и затова това с хартиените явно е по-евтино. Естествено. 100% е по-евтино. А пред това, като гледам към Мале, това е гениално, защото вече мога да транспортираш по-свободно. Нали? Света иска да го изхвърля, за кого да го пази. Да. Няма място. А ако работим дългосрочно, тогава е друго. Пълно за празно, нали? И става с амбалажа, както се работи. И така. Скоро гледах едно видео с една възрастна жена, която някакъв младеж на каста е направи някаква забележка, свързана с новото време и старото време. Един вид, че нещо правила лошо, май така турбичка на елонова ли какво беше взела. Да. И че не се купува хартия, не се купува елонова. Нещо такова беше. Да. Сега не се спомня точно причината, но жената какво му отговори, каза, виж, синко, аз с едно време, като бях млада, бутилките, дето ги ползвахме от нещата, които ги ползваме, ги връщахме да ги измият и пак ги пълнеха същите. Да. Тоест, аз съм сигурен, че ако всички станем с малко по-добро мислене, т.е. го подобрим, да, мисленето си, го променим в тая посока, няма да има даже и нужда. Аз много пъти съм се чудил как може корейските фирми, ето сега редовно поръчваме някакви неща, ами че то аз чек, изхвърлям тонови кашони. Тонови, направо ми, лошо ми вече, ето сега, за да дойде един продукт, да кажем тая писалка, обикновено тая писалка, тя ще дойде в кутийка, кутийката ще дойде в турбичка, турбичката ще дойде в найлонка, найлонката ще има по-голяма защитна найлонка с бавал фолио за транспорта от чужбина и той цялото нещо с петте турбички найлонки ще го сложат в една по-голяма турбичка на, да кажем, някаква куриерска компания с усмивка отгоре и оставете ни фидбек. Трябва ли това нещо, за да пристигне до мен, да има 5 найлонки и 3 кутии? И аз да замърся целия свят. Ами такова, нали, но объркано е малко. Наистина, съжалявам, дано да няма зрители, които да не са виждали, ако може едиторите. А пуснете тук така, как изглеждат така 4-5 картини, сменете, как изглеждат в момента океаните, нали, въобще. Да, това е заради нас. Да, ние не се даваме сметка, че един ден освен найлонки, друго няма да има, ако продължаваме в същия дух. И съм сигурен, че този тип храна, той ще е в пъти по полезен и за околната среда. Ама не бе, то всичко... Тая тор, нали, той това го каза и Ивайло, тая тор, която я ползваш и тия препарати, които ги ползваш, след всяка следваща продукция те остават в почвата. Да, после върли дъжд, влизат в почвата, да, влизат в подпочвената вода. После ти го пиеш това нещо. Да, и като бяхме малки и ни учиха за кръговрата на водата, изглеждаше чудесно. Водата влиза, излиза, влиза, излиза. В един момент, като почнеш да разбираш, въобще не е вярно това нещо. Ти се къпиш, слагаш химикали в почвата. Миш се зъбите, слагаш химикали в почвата. Переш, особено пак переш, слагаш химикали в почвата. Ръстиш растения, слагаш. В един момент тая почва освен химикали, кое има в нея? Да, бе, точно. И тези химикали ги ядеш и ги пиш после. И те ти валят даже на главата, защото, нали, само да ви кажа, че не само водата се сменя агрегатното състояние. Агрегатното състояние се сменят почти всички неща, с които ръсим. Всички тия отрови, които са позволени, забранени, не чак толкова забранени. Да. Даже и отрови, които са забранени в България, пак ни валят на главата, защото идват от съседните държави. Това са облаци, те се движат. Такова ако е. Малко повече се заинтересуваме. Добре, в тая връзка, ти като кажеш, исторически храни. Разкажи малко повече какви храни ще има и ще има ли някаква връзка с онзи другия бизнес, който аз не съм го забравил. Кой? Мисля, че трябва да го просто търсим правилния човек и за него. Да. Ресторантите с консерви. Ще имат ли връзка тези неща според? Ами, мисля, плана, че не. Защото то е по-различно, нали, това с ресторантите. Освен на това с ресторантите, той е по-скоро е, нали, би станало, ако... Той е страничен проект към оня с консервите. Значи ще видим. Нали, не ми е въобще така на фокус, но това за храната ми е силен фокус, защото виж, нали, не знам, не сме говорили преди, не знам дали ще спомня зрителите, но много от нещата, които сме почнали да правим и в момента правим, нали, успешно с тебе, всъщност са някаква форма на решение за мен или за тебе. В смисъл такъв, че пълно курсовете, които са по търговски умения, по финансова грамотност, нали, те бяха решение за мой проблем. Аз имах клиенти, които постоянно имах нови клиенти, които трябваше им говоря едно и също нещо. И цяло днеска правя 5 срещи, 3 срещи, говоря едно и също нещо. И какъв е смисъл? В един момент реших, нали, че трябва да направя тия курсове, за да може хем по-здълбочено да им обяснявам, хем по-малко време да говоря, като часове, по дадена тема. Като пример просто го дам. И сега е много успешен курс. Сега не знам, има няколко стотин човек имате в последното издание, което в момента е на финалната права.
А семейните екскурзии, които също доста добре тръгнаха тази година, да ги пуснаме, също са нещо такова. Нали? Аз дълго години исках да има такива семейни екскурзии, някой да направи, за да има къде хора със семейството ми. За да е организирано и специално натурно за семейство. И то се нямаше. Нямаше и сега взехме да ги правим и те се пък сега се убиват хората да идват. И сега аз съм сигурен, че това с храните пак ще стане, защото това е очевиден проблем за мен, примерно, то и за теб, но да речем, нали, очевиден проблем. Няма някъде да застане отговорно и да поеме ангажимент за годишното изхранване на моето семейство. По направление. Кои направления ще видим, нали, по-малко, по-малко трябва да се обхващат. Нали, тия неща. Аз мисля, че фокуса трябва да бъдат максимално полезните и натурални продукти. Нали, аз съм ти казвал, примерно, силно вярвам, че един такъв продукт е козите и овчите млечни продукти от автохтонни породи. То сме лабораторни изследвания, няма какво да го вярвам аз, просто е си така. Е това с пчелните пити, нали, по правил начин да са отглеждани местни продукти, като според мен трябва да се започне с такива по-трайни продукти, които траят. Първо сирене, хората може би не знаят, но овчето сирене, да речем, то практически не се разваля. Може една година да го държиш в буркан, в мазе, нали? С саламура имам пред когато е. Те почти всички ядки не се развалят и като скоро говорих даже за сапуни с една жена, тие сапуните не се развалят, които да. Са естествените сапуни. Да, да, да. Тоест, знаете, че наистина... Няма да сравнявам с крайното сирене, защото то се разваля, да. Те консервантите ги слагат, защото правят некачествени продукти и няма как да ги съхранят в крайна сметка. Точно така, да. Ако говорим за съхранението, но... В 21 век имаме фризера. В най-лошия случай, дори да е месо и то да се разваля, да. И дори да не се занимава да го консервираш, въпреки че консервирането специално при месото по никакъв начин не му променя качествата. Не, да. Дори да е месо и въпреки всичко може да купиш един фризер да услужвате. Да, бе, човек, естествено. И там ще изкара една година без проблем. Имай предвид, че месото, примерно за месото, основните варианти за консервиране са, нали, в консерва, нали, в буркан или там метан, в консерва няма значение, заварена. Другия вариант е под формата на сухи колбаси. Един правилно направен сух колбас, той е вечен. Просто става все по-твърд, нали? Хора не обичат да са твърди. Нали? Това е другия проблем, да. Свикнали сме всичко да е меко, да, и да е супер. Челюстите, да, това е друга, не мога да дишаме от там, нали? Това е съвсем друга тема. Аз сега почнах да съхраня по-сериозно с месо. И ти казах, че минал седмица взях 7 паржоли. Сега вече не. Обаче в началото първите 2 седмици мен постоянно оболещението, защото трябва да сдъвча примерно 300 грама месо. 300 грана телешко, как са дъвчи човек, то няма сдъвкване. Така, да. В един момент се оказа, че след... даже не е много дълъг период на адаптация. Не, това... Точно така е, ще подработим някои неща. Аз както ти казах, аз от години гледам в тази посока, от години съм извел и конкретни като продукти, и конкретни проблеми за... Аз казвам семейството, не защото сега да не кажат нещо зрители. Просто аз фокусът ме в семейството, защото знам, че на тях това е много голям проблем. Тоест... За тях това е по-сериозен проблем, отколкото за хората, които все още нямат семейства. Знам го от опит. Защото като семе някакво правиш. Нямаш избор. И съответно, доста производители, така съм, как да кажа, подработил в тая посока хора, които имат правилна ценностна система, ще се чуи. Но вижте, няма да е такъв бизнес, някакъв дед да можеш да купиш от магазина. Ние ще го продавя консултативно. Аз почти съм сигурен, без да съм на 100%, почти съм сигурен, че това, което имаме като ресурс, като храни, той ще се освои от вътрешната екосистема на нашите клиенти в момента. На курсовете имам пред. Сигурност, да. Той ще се освои, защото то не е като да има огромни количества. То не е така. Най-малкото, че ние сме в партньорство с Ивайло, така че той най-вероятно няма да произвежда месо и нещата са различни. Много там. Трудно ще бъде. Проблема ще не е друг и то ще е как да нашидат прекалено много хора, които се записват. Ама нали, няма проблем. То вече се вижда, той е проблем. Между другото, ние затова и почнахме да правим специализиран курс за търговците, тъй като идват търговци, много време отнема да ги обучим. Ние също време пък от към търговската част и от към консултантите, на фона на клиентите вече е наобратно. В началото липсаха клиенти, сега липсват консултанти в компанията. Да. Благодарение на това, че има много клиенти. Не, много добре се движим и то. Въпреки прогнозите, аз спомням в екипа и в търговския, по-опитните търговци, някои от тях така предсказваха, че към март-април вика, ще имаме проблем, няма да стигат клиентите. То викам, виж, че е точно обратното. И стана точно обратното. Всъщност имаме прекалено много клиенти, нали, образно казано, нали, в момента. Не се прекалено много в този смисъл, нали? Просто ще е добре да имаме повечко наистина добри търговци в организацията, които консултанти, които да могат да ги обхванат. И мисля, че тази добра практика, която очевидно работи добре, ще я пренесем в храненето. А пък храненето, пак казвам, то там е, според мен, ще стане в пъти по-лесно, дори, защото просто е по-такава директна посока. Кои
няма бюджет месечен за храна. Който е? Може би някой, който се издържа цяло от селото си, ма той е благословен, че има някой да го зарежда от село. На повечето хора си купуват храна всеки месец. Добре, благодаря ти много за гостуването. Аз мисля, че тая тема я поизчерпахме. Ако имате въпроси, запишете ги в коментарите, защото скоро ще направим рубрика с да отговорим на вашите въпроси. Тя е много интересна тая тема, много ти благодаря, че така, нали, я отваряме, защото всъщност наистина е забравено, че здравето е пряко свързано с храненето. Въпреки че сега и аз ти знаем, и хората знаят, че каквото ядеш, на това ставаш, нали, програми, диети и така нататък. Нали. Там да. Пък времето ви са, ако седем да говорим с Христо Минев, сигурно може да направим 10 предания. И да правете, защото това също е важно, се разбият някои митове. Истината е обаче, че в крайна сметка, наистина добри специалисти, свързани с които да направят тая връзка между здравето на един човек и неговото хранене, извън сферата на спорта почти няма. Не казвам, че няма, но почти няма. А пък от тях, колко от тях са добри търговци, значи единици. Протокей като Вайл, нали? Това са единици. Тук искам да препоръчам няколко филма, които ги има в YouTube. Да. Един е Дявола в чинията. Не знам дали си го гледал. Мисля, гледал съм няколко такива филма, просто не помня за главата. Другия е Храна ООД, той мисля, че имаше три части. Просто за да видите, имайте предвид, че тези филми са много стари. И те показват не чак толкова развитата все още система в Америка. Те са за Америка. Да. Той е Храна ООД за Америка, Дявол в чинията е и за България, за Европа. Сега е още по-зле. Това имам предвид. Да. Смисъл, в завода влизат с маска и говорим за индустриализация на много тука, високо ниво. Значи, ето, ние сме все пак на този подкаст, който ти правиш, той е за предприемачество, но в крайна сметка, хора, изключително добра посока е да се занимавате с производство или търговия на натурални храни. Изключително добра. Но за предприемател, за малък и среден бизнес говорим, това е топ. Човек да се изгради малък или среден семейен бизнес, да се изкарва 10-20 хиляди на месец, това е гениално. Нито е трудно, нито е сложно. Има пък е по-лесно да вземеш китайските бокуци и да ги продадеш, човек. Не споря. Или поредната лъжава в пакет, да. Която и да е тя. Да, не споря, но това, нали, всички знаем, че не е устойчиво. Говоря за хората, които имат все пак мислене в тази посока, като този човек с яйцата, Евалан, че е тръгнал в тази посока, ние вече доста имаме такива и курсисти. Това е страхотна посока за предприемачество. Страхотна. И производството, и търговията. Най-добре е комбинация от двете, естествено. Хем да мога да произвеждаме добре, хем да имаме търговски умения, нали, да сме по-силни, независими в това, което правим. Така че, супер, ще си говорим на тази тема, има интересни неща. Не забравяйте да гледате и ето този подкаст за полезните храни. Благодаря ти. Аз ти благодаря.